Аз съм Илия Горанов и съм вашият InfoStart лектор в курса по HTML и CSS. Занимавам се с веб технологии от 1998 година. От 12 години работя в информационно обслужване и съм преподавател по веб технологии в Нов български университет. През последните 12 години съм се доказал като специалист в компанията, а също и като лектор по веб технологии. Това е и причината да ме поканят като лектор в проект InfoStart. Разбирането на технологията е ключ към правилното й прилагане в практиката. Разглеждаме както базови техники, така и историческото развитие на технологията. Чакам ви април месец за невероятен курс по HTML и CSS. Влезте на InfoStart.eu и се запишете за своето обучение още сега.